Образцов дом започва след малко. Лампи с космически дизайн. Торнадо от светлина. По пантофи. В новото жилище на Ваня Щерева. Градинските мебели. Живот сред природата. Здравейте, ценители на красотата и естетиката! В навечерието на четвъртият си рожден ден и точно след една година отсъствие, Образцов дом се завръща в ефира на Евроком България. С нови стремежи, с нови идеи и нови надежди. Убедена съм, че не сте ни забравили, но все пак, нека си припомним набързо най-хубавите моменти от предаването. Здравейте, от мен Албена. Отново сте на ефирния остров за стил и дизайн, наречен Образцов дом. Знам, че сте ценители на красотата във всичките й форми, затова бързам да ви поднеса поредната порция изящество и естетика. Тъй като днешната ни среща ще е по-специална, ще си позволя да започна с един цитат на Оскар Уайлд. Ако желаеш чест и слава на този свят и успех при живей, имаш правото от всяка възможност да се рекламираш. Но никога не забравяй латинската поговорка. Славата тръгва от собствения ти дом. Здравейте! Заповядайте в моя нов дом. Както предпочитате да се казва, Образцов дом. Приятно ми е да ви посрещна. Моят дом е моята крепост. Аз много вярвам в това твърдение, защото според мен човек действително трябва да се чувства много комфортно, много защитено, много приятно и удобно, когато престъпи прага на своето жилище. Когато си мислих за къща, представила съм си американски тип къща. За съжаление обаче тази къща вече имаше своята даденост, 3 етажа и ние някак си трябваше да се разположим, още повече, че ги купувахме и по-отделно етаж по етаж. Но определено не исках да е авангарден стила на къщата, защото това е нещо, което е много бързо преходно. Уюта се постига с любов. Може да спиш на нар и да ти е по-уютно, отколкото на някакъв много скъп воден матрак. Стига да обичаш човека, който съжителства или с теб или жи до теб. Стига да се събуждаш щастлив и да си лягаш щастлив. За дома винаги се съветвам с специалисти. Ако има някъде някое празно местенце, където мога да сложа нещо, тогава се съветвам с специалисти, които имат специални магазини за това. Никога не купувам така хаотично нещо. Представата ми за Образцов дом е дом, в който живеят 2 или 3 там човека, семейство на всяка цена, което е с адски добри отношения, двойка с хармония в отношенията им, спокойствие, тишина, ако щеш, и някакъв такъв вътрешен мир и уют. Това е по-скоро дома за мен, това са хорски отношения, които са събрани в едно нещо, наречено покрив. Тази максима ни съпътства много често, но рядко се замисляме над нея. Това е моята обител, защото тук човек се затваря и се чувства самичък и се чувства спокоен и се чувства год. Иначе, аз съм човек на промените, така че в различни периоди от време се чувствам на различни места добре.
Но винаги знаеш, ние българите принципно имаме тая нагласа, че моят дом е моята крепост. И там, където може човек да се затвори и да се чувства спокоен, там е местото, което е най-подходящо за нас. Здравейте! Заповядайте в моя дом. Заповядай, сега ще те разведа из хола и трапезарията, което всичко е така горе-долу свързано. Това е въпросната островна кухня, за която ти говорих. Използваш я често, нали? Използвам я. Даже успях тук леко да я щупя. Това е избелен бук ли? Това е избелен дъб. Да. Избелен дъб. Актуалният избелен дъб. Печката. Това е една стена, която ми създаде малко проблеми с този цвят, но накрая го догодих точно такъв какъвто искам. Няколко пъти трябваше да го боядисваме, докато накрая стана. Софийската къща от преди войната е еклектична, макар че имало много монолитни стилистично къщи, като тази, която сега е Софийски нотариат, която е била изцяло в сецесионен стил с тапети от брюкселска дантела и какво ли не, изумителни лампери. Но ако надникнете примерно в снимки от последното жилище на Зигмунд Фройд във Виена, на Бергасе 19, ако не се лъжа, ще видите един много сходен интериор. Същата склонност към отоманките, към витрините пълни с порцеланови фигурки, неизменния фатърщул, малките масички. Сега смятам, че образцовия дом е този, в който има разбирателство и този, в който хората, които живеят в този дом, имат общи цели. Когато двама души или едно семейство или няколко семейства имат общи цели, тогава това е нещото, което ги сплотява, нещото, което ги прави по-съсредоточени, по-разумни, по-толерантни, по-компромисни един към друг. И може би дома, в който хората имат общи цели, без значение дали те го населяват или имат гости в него, това е за мен образцовия дом. И това е европейския дом, между другото. Не знам дали е образцов, но това е европейския дом. Днес се постарахме да покажем отношението човек-дом. Обзавеждането оказва огромно влияние върху личността. Може да я зареди с енергия или да я потисне. Така че как живееш, зависи от теб. Ти избираш. Но все пак помни, че не си сам в този свят. Някой се нуждае от теб. Приеми го в своя дом така, сякаш го приемаш в сърцето си. А вратите на нашия дом са отворени за вас и вашите идеи. Ние живеем в образцов дом. Тя е певица, актриса и писателка. Автор е на 3 романа, първият от които носи същото име като нашето – Образцов дом. Тя е номад по душа и непрестанно сменя жилището си. За мен е изключително удоволствие да ви поканя на гости в новия дом на портокаловото момиче, което предпочита чай вместо лед. Ексцентричната Ваня Щерева. Розови момичета разхождат розови тела. Розови момичета на 20. В черен бански идвам аз, при тебе бавно чак сега. Късно в 22 и 20. Знаем ли кога и как пристига точно любовта и как да я държим в ръце на 30?
За 4-те години, през които не сме се виждали с Ваня, тя издаде 3 романа и срещна любовта. Музиката й остана хоби. След като почнах да пиша, толкова ме увлече тази работа, че малко зарязах пеенето. Но едни момчета ме върнаха. Просто така се случи, че цяла група ме повика да пея с тях и тя беше с друго име. Те бяха част от една друга група и така създадохме Matchpoint. Matchpoint, трябва да ти кажа, че ми е едно от най-любимите неща, случвали ми се през всичкото това време, защото още едно време, когато тръгвах да пея, аз исках да бъда с група. Не можах да намеря верните хора тогава. В моя живот се случва така, че всичко малко по-късно става. Щях да кажа малко по-късно, не, много по-късно се случва. Не знам дали не е за лошо, обаче толкова много ме съживява тази история с репетициите с Matchpoint. Репетициите са много по-доброто нещо от самите концерти. Концертите са мигове. Самите репетиции се събираме, страшно много се смеем, пием. И много готи. Открили оня препарат за мръсни минали петна, за хабеното пране да чистим. Открили оня апарат, с който движим любовта, която толкова сега ни липсва. Аз не съм ексцентричен човек, аз съм нормален човек. Явно хората имат прекалено скучно виждане за нещата и ме наричат ексцентричен. Аз мисля, че съм най-нормалният човек на света. Хората малко от сиво да минат към по-цветно и тогава може би ще ме разберат. За старата си къща казват, че е по-женски романтична, а за настоящата... Сигурно подсъзнателно реших да направя една къща, в която и мъж би живял, защото аз не обичам да ходя по чуждите къщи, обичам при мен да идват. И явно добре съм направил. От старото си жилище Ваня пренася само... Кухнята... Да, пренасям си, имам си разни шкафове, обаче като ги пренасям винаги ги преоцветявам, правя ги по нов начин. Примерно кухнята първо беше зелена, в предната, да, там където вие сте идвали в къщата, въпросната къща, за която става въпрос в Образцов дом. След това беше тъмно-синя, сега е бяла, като с една шкурка здраво съм изчегъртала, за да изглежда с терена. Това, което много харесваме, тази щора, трябваше да преградя. Това е едно голямо помещение, за да направя част, която да бъде спалня. Тук на това място имаше стена. Къртих това нещо, за да освободя пространство, светлина да има. Аз обичам да има много светлина. А в спалнята не е нужно да има толкова светлина, но тази щора, нали, тя нормална щора, отваря се и влиза светлина, вдига се, проветрява се, защото там вече е без прозорци. Тая щора я поръчах специално. Те майсторите малко се притесниха, че толкова голяма. Снимката черно-бялата върху нея е като лепенка отзад. Цял билборд, който се... Как се казва това? Фолио ли? Не знам как се казва. И нея съм е рязала на парченца и като пъзъл съм е редила върху щората. Около една седмица съм го правила това нещо. Много беше трудно. Някъде ми се разминават буквички, ама горе-долу. А пък снимката съм си я намерила от интернет. Един фотограф успя да ми я увеличи така, че да става за печат. Тези надписи всъщност са основни правила за писане на киносценарий. Тук е много приятно. Чувствам се страшно добре. Приятелите ми, гостите ми се чувстват много добре в тази къща. Има някаква много добра енергия. Обаче нямам търпение да се намери ново място, за да почна нов ремонт. Просто обичам да правя къщи. Това ми е страстта. И даже страшно много бих се радвала, ако някой човек така ми се довери, да му харесва това, което прави, ми се довери да му направя апартамента или къщата или нещо. Много бих искала това да правя.
По екстравагантен начин Ваня е решила банята си. Вярно е, че е екстравагантно, обаче тя си има и една штора, която като си влезе човек, никой не го вижда отвън, така че няма страшно. Стъклената стена, да ти кажа честно, дойде от там, че е много тясна банята и коридора и по този начин зрително увеличих пространството. И в самата баня, като се къпеш, ако не ти е пусната штората, защото там реално никой не минава. Там само ако ми дойдат гости, които имат ключ, могат да ме видят като се къпеш, защото се пада точно срещу входната врата. И като се къпеш банята, имаш навън, виждаш по-голямо пространство и отвън като влезеш, някак си не ти се изяжда от коридора под буквата Г едно пространство, ами го виждаш целия. И е много красива, като влезеш и я видиш така.